въведение. Вземи в този хубав ден една българска роза от мен. Нека тя да ти напомня с ароматния си глас за Балкана, за морето и за всички нас. Найден Вълчев, една българска роза. Вяра! Здравейте! Добро утро! Или добър ден! Добър вечер! Как сте? Аз съм Вяра. Аз съм. Ти си. Той е. Тя е. Той е. Ние сме. Вие сте. Те са. Съм. На 25 години. Художничка. Поетеса. Готвачка. Разхождам кучета. Обичам звездите. Аз обичам. Ти обичаш. Той обича. Тя обича. То обича. Ние обичаме. Вие обичате. Те обичат. Обичам. Сутрин ставам рано. Говоря. Пея. Смея се. После плача. Обичам живота, свободата и музиката. Но най-много обичам поезията. За мен, за теб, за него, за нея, за нас, за вас, за тях. Всеки ден е поезия. Аз гледам морето. Аз, ти, той, тя, то, ние, вие, те. И виждам синева. Гледам небето и виждам безкрай. Гледам дърветата и виждам доброта. Гледам птиците и виждам свобода. Слушам музика и чувам шепот. Слушам говор и чувам роман. Докосвам децата и усещам нежност. Докосвам компютъра си и усещам вярност. Вкусвам сладолед и чувствам радост. Вкусвам канела и чувствам сладост. Помирисвам розата и усещам пролет. Помирисвам парфюма на Джордан и усещам само едно. Че е време
да ви разкажа за него. Джордан. Той е силен, безстрашен и смел. Смел, смела, смели. Той се смее от сърце и прави цигулки. Знае много за музиката, за операта и за балета. Операта. Балет. Балетът. Понякога ме допуска до ателието си. И там мирише на дърво и доброта. И има една много аз имам. Ти имаш. Той има. Тя има. То има. Ние имаме. Вие имате. Те имат. Имам. Много стара цигулка казва, че е на прадядо ми. Джордан е странна птица. Силна чаша чай. Моето парче торта, което бих искала да имам и да изям едновременно. Джордан е иранец, персиец, по негови думи. А аз съм българка, както по всичко личи. Джордан е крал, а аз съм кралица. И двамата сме от това и от друго време. Той е тъмен. Много тъмен. Понякога е тъмен облак. Понякога е бурен океан. Понякога е дивятър. Аз обичам да му пея една песен на български. Той сам се смее. А после, що му я преведа, започва да се мръщи. Знаете ли коя е песента? О, както всички хора по земята, и вие сте любопитни, нали?